Гост в студиото по следващата тема, която е Тръмп срещу всички, е Теодор Димокенчев, автор в Консерватор, онлайн платформа. Добър ден! Здравейте! Темата е малко рязка, така се каже, Тръмп срещу всички, но... Но е вярна. Но е вярна. Даже и в България медиите, голямата част от медиите са срещу Тръмп. Абсолютно е така. Част от причината... Първо, нали, има много хора, които просто са в истерия срещу Тръмп поради неговия стил на комуникация, поради това, че не го разбират. И второ, нашите медии най-често преписват просто от левите западни медии. И това не е задължително нарочно, просто левите западни медии винаги са имали много по-силно международно присъствие. Примерно CNN по всички летища го опускат, нали, а не Fox News, която се счита за дясната медия. И всъщност нашите медии претоплят манжета, четат каквото се публикува в западните левичарски медии и тук виждаме същите неща. Понякога дори копират същите заглавия. Добре. Уточняваме това, че фронта срещу Тръмп се води в България. През последните седмици се размениха реплики и съмнения, включително от Доналд Тръмп, за честността на предстоящия вот за президент. Има ли основание в тази посока да се разсъждава? Да, има основание и там ситуацията е много интересна, защото поначало, преди няколко години Тръмп си беше... Тръмп искаше да се въведе това гласуване по почтата. Мисля, че още като стана президент. Тогава демократите бяха много против. Обаче сега демократите, като видяха, че могат да мамят на избори така, се обърнаха нещата. Всъщност Тръмп е много против, защото се очаква, че ще има много фалшиви бюлетини и много бюлетини просто ще бъдат затрити от места, където... Само ще помоля да отворим една скоба да обясните на нашите зрители, които не са длъжни да познават тази избирателна система. Какво значи гласуване по почтата? Ами гласуването по почтата два вида е в САЩ. Всъщност, единия начин си го има и до сега и то е всеки човек да си поиска да му пратят бюлетина специално за него и той я връща като гласува дистанционно. Това е сравнително работеща система. Проблемът сега е, че се въвежда една различна система, която е просто на различни адреси се пращат бюлетини. Примерно 10 бюлетини в една къща и се очаква, че някой, ако живее там, ще ги върнат. Има супер фрапиращи случаи, като, например, някакви хора получават на името на кучето си и на котката си бюлетини. Това се случи преди половин година някъде. Също така от сега на местни избори в САЩ има изключително големи измами вече от страна на демократите. Губят се бюлетини, появяват се бюлетини, нали, изведнъж са гласували за определен човек, гласуват мъртви души, неща, които и ние познаваме тук. Но всъщност в САЩ има много... Не, ние тук си имаме наша си запазена марка. Това е купуването и продаването на гласове. Може би сме единствените, които го имат и на плакат. Да, да. Но интересното в САЩ е, че те имат репутация много демократична и така развита страна, но те имат изключително дълга традиция на изборни измами. Така че те са много обиграни в това нещо. Не е ново за демократите, дори Линдън Джонсън, когато печели президентските избори. Там има едни скандали с фалшиви гласове в Южните щати, които той като е президент няма как да изкарат срещу него. Добре, сега в крайна сметка, може би 90% от медиите в Съединените щати, пък и в България, ето, стоят зад Джо Байден, зад левицата там, демократите. Да, от традиционните медии, които са телевизиите, вестниците. Това да. Е страшен инструмент на влияние. Не е ли достатъчен, че да се стига до такива опити за манипулация? Ще видим дали е достатъчен. Първо, вече за щастие има много алтернативни източници на информация. От интернет, най-различни телевизии. И като контраст, може повечето леви медии да са срещу Тръмп, но да кажем Fox News, която се води дясно, но всъщност по-скоро центристи, нали, обективно се опитва да отразяват. Те всъщност имат най-високия рейтинг в момента, поне шоуто на Тъкър Карлсън счупи всякакви рекорди. И има човек, също... който подкрепя Доналд
Тръмп. Ами да, той по-скоро подкрепя Тръмп и така говори срещу левите метежи, които се случват в САЩ в момента. Но има изследвания статистически за това какви медии четат левите и десните в САЩ. И много интересно, че левите хора си гледат само левите медии, докато тези, които се определят като десни, като републиканци, те четат и двата вида медии и гледат. Тоест, те всъщност имат много по-богато мнение, защото гледат и своите, гледат и противника какво казва. Което е добре, така трябва. Така би трябвало да е, но всъщност това говори за така нареченото тихо мнозинство, което според с някои анализатори всъщност то не се заявява, че ще гласува за Тръмп, защото вече има случаи в САЩ, Антифа отиват и запалват къщи на хора, които имат не Тръмп на оградата написано, ами с американския флаг. Те отиват в къщата и казват, ако не махнеш американския флаг, ние ще ти запалим къщата. Тоест там има вече движенията са се изродили до там, че не харесват и самата Америка. Да, самата Америка, крайно левите, които... Те бутаха и статуи. Да, абсолютно. Това са едни крайно леви групировки, които са реално военното крило на демократическата партия. Нали, да не се ложим, те са 100% подкрепени от демократските политици, защото никой не ги е отрекал изрично. И всъщност тези групировки много напомнят на уличните банди 20-те, 30-те, когато комунистите и национал-социалистите примерно в Германия са се биели по улиците за контрол и са имали такива военни крила на партията. Абсолютно същото е сега и всъщност интересното е, че винаги се повтаря за някакви крайно десни метежи, опасността от крайно десните. Един протест е нямало на крайно десни, които да кажем да щупят нещо. Не, в повечето случаи се остават абсолютно без проблем да вандалстват крайно левите групировки. Това са Антифа, Black Lives Matter и други подобни. Чупят бизнеси, палят къщи, имаше вече няколко случаи на застреляни хора. И така. Има един интересен момент, на който не се обръща много внимание у нас, но той е по-специфичен. Наскоро почина една върховна съдийка. Там те се назначават мисля, че по предложение на президента и са до живот. Нали? Да, докато, до живот са, трябва да ли одобри съвет. Докато стигне до летален край, нали, човека и там въобще взето има консервативни и либерални такива съдии. Тя беше либерална. Да, тя е икона на либералните съдии, тъй като за феминизма много е направила, за правата на жените и тя всъщност е, мисля, че първата жена юрист в Харвард или нещо подобно, нали, когато са позволили жени да следват право, тя е била първата. И беше остър критик на Доналд Тръмп, защото тя е за абортите, докато е против. И сега, по какъв начин това влияе на политическата картина там? Защото то явно е много важно, тъй да, като много е важно. Байдън призовам, няма да назначаваме нов. Тръмп да не назначава сега нов върховен съд. Малко ще върна часовника, за да дам контекст. Тръмп вече е назначил няколко върховни съдии. Имаше с съдия Кавано тогава скандали с фалшиви обвинения, че е изнасилил жена преди 30 години, които бяха абсолютно измислени. Дори жената, която го обвини, че той е изнасилил, накрая каза, че тя го е обвинила фалшиво, защото е чувствала за свой морален дълг, нали, той да не стане съдия. Значи, представете си за какви измами става дума. Но Тръмп назначи по районите над 200 съдии, което значи, че дори на по-низките съдилища вече има много повече консервативни съдии, които съответно по-консервативни решения ще дават. Защо той ли назначи тези съдии? Защото Обама не ги назначи. Той очакваше, че Хилари ще спечели изборите, както всички останали. И всъщност остави тя да се ги назначи и на тепсия поднесе на Тръмп това огромно мнозинство съдии. Това е изключително важно за политиката на Америка следващите 20-30 години. Всъщност Тръмп дори да не го преизберат, той вече е направил страшно много, поне да възпре малко нали, тази лава вълна, която залива Америка. Защото те имат право на законодателна инициатива, така ли? Не, просто те тълкуват законите по такъв начин. В САЩ, нали, те са с
common law системата и съдиите могат да тълкуват законите по такъв начин, че да създават ценно нови закони, ново значение. Тоест не е точно законодателна инициатива, ново значение на закони. Да, да. Просто прецедента, както се нарича, е източник също на правото, за разлика от България. И всъщност, да се върнем на Конституционния съд, там основната разлика между десните и левите съди е, че консервативните съдии са, те се придържат към оригиналното значение на текста. Докато прогресивните съдии, те мислят, че трябва да изтълкуват текста така, че той да отговаря на времето. Тоест, според тази теория, Конституцията не е нещо фиксирано, а трябва да се обновява чрез тълкуване за новите неща. И всъщност стигаме до абсурдни ситуации, в които в някои щати, нали, почти е невъзможно да си вземе човек оръжие, а има изрично втора поправка, която казва, че няма да се ограничава правото на носене на оръжие. Това за мен е пълен абсурд, но за съжаление до там са го докарали САЩ. Тоест, той се, там е битката, защото дори Доналд Тръмп да не спечели, по някакъв начин с мнозинство сред съдиите се гарантира консервативния характер, да, на страната. Да, точно, консервативния характер на цялото законодателство. Или поне на това, което стига до тълкуване до Върховния съд. А това ли е основният сблъсък? Това ли е основният проблем? Че Тръмп е представител на по-консервативното мислене? Или има и други неща, за които е виновен пред опонента? За мен проблема е, че той наистина е извънсистемен играч, който много им разтури кочината на, и на двете партии. Той успя да консолидира вече Републиканската партия зад себе си. В началото, знаете, имаше много вътрешни противници също срещу него. Той там имаше да е по-либерални, така да се. Да, и всъщност някои от Републиканската партия направо я напуснаха заради това. Но всъщност сега ние виждаме една контрареволюция срещу революцията, която Тръмп направи. Нали? Такъв външен играч да влезе и да промени толкова неща, никой не е очаквал. И конкретната битка сега за Конституционния съд е точно заради тези изборни измами. Демократите от сега заявяват, че те няма да приемат в никакъв случай резултатите от изборите. Освен ако Джо Байден не спечели. А какво значи няма да приемат? Това значи, че ако Тръмп спечели, те ще започне да оспорват по съдебен ред изборите, вероятно на много места. Ще има много фалшификации. Да, добре, това звучи логично. Ама... Да, но тези съдебни оспорвания ще стигнат до Върховния съд. А сега съда е 4 на 4 консервативни на либерални. Ако Тръмп преди изборите назначи консервативен съдия, е много по-вероятно петимата консервативни, макар че един от консервативните по някои въпроси гласува с либералите, то по-скоро, нали, така, неизвестна. Но ако Тръмп назначи още един консервативен съдия, значи, че той 90% си гарантира в негова полза отсъждане при оспорване на изборите. Ама това значи, че той може да ги оспори, ако ги загуби, ако имаме... Абсолютно е така и всъщност една от фалшивите новини, които сега се тиражираше, излезе в БТА, в че други... Той да, че той няма да даде мирно властта. Че той няма да даде мирно властта, той каза, не, аз ще оспорвам по съдебен път, ако има измами. Ако, нали, е landslide victory, както го наричат, т.е. ако Джо Байден вземе всички щати, няма как просто Тръмп да спечели колкото и да оспорва, той каза, че ще предаде властта, нали, както е нормално. И всъщност думите му, както се прави ежедневно, бяха тотално извадени. Те дори не бяха извадени от контекст, той дори без контекст не го казва това нещо, че няма да даде мирно властта. Но в България наистина беше представено превратно в... Да, мисля, не в България, и в САЩ. Медии, че той едва ли не гражданска война ще направи. Да, всъщност тези, които призовават за гражданска война, са леви активисти в момента и казват, че ако Тръмп спечели, значи гражданска война това. Левите го казват това, не Тръмп. Добре, ние ще следим на ситуацията там. То до изборите колко остана, месец и... Няколко седмици. Не седмици. Да, ноември месец. Така че ще е интересно. Ай, мисля, че и нас това ни засяга. Все пак това е големият ни партньор. Благодаря на Теодор Нимокенчев за това участие.